Здравейте, приятели на телевизия СКАТ! Аз съм Христо Диано. Вие сте със здравното предаване на телевизията Здравословно. Вчера ви обещах, че в студиото на Здравословно ще бъдем на отоневрологична вълна и ето аз удържам на обещанието си. Ще говорим за чести заболявания на средното ухо. Разбира се, ще разгледаме и някои теми, свързани с голямата специалност уши, нос, гърло, като например заболявания на ларингса. В студиото на Здравословно съм поканил доктор Димитър Кехайов. Здравейте, доктор Кехайов. Радвам се, че ми гостувате отново. Много ми е приятно и на мен, че се виждаме отново. Доктор Кехайов работи в университетска болница Лозенец. Там завежда отоневрологичен кабинет. С дългогодишен клиничен опит в областта на отоневрологията и разбира се на голямата специалност уши, нос, гърло. Да, те са неразделни. Има дисертацията ви на каква тема е? Дисертацията е отоневрологична и то по-специфични проблеми. Много по-тясна така специфика, която надали е толкова интересна. Доктор Кехайов се отличава и с това, че той прави изключително атрактивни лекции с много добър демонстрационен материал на своите студенти. И днес той е донесъл нещо много интересно. Преди да кажем за честите заболявания, ще погледнем малко нещата от анатомична гледна точка, как изглеждат. Да, за средно ухо, може би. Да, започваме с ухото. За средно ухо. Ами, всъщност, това, което е, за да разберат студентите, за да разберат и зрителите, най-добре е да видят какво е в действителност. Въпреки, че на моменти действителността изглежда малко стесняваща. Искам да кажа за нашите зрители, че до сега такива кадри не са показани. Наистина е нещо много интересно. В момента, да, ще видим, започваме да разглеждаме средно ухо. И то, ето тук виждате, с тази стрелка се вижда началото на Евстахиевата тръба. Може би само един момент, за да вметна, че това е тази тръбичка, която е връзката между средно ухо и между носоглътката, между носа. И това е проблема, най-честия проблем при малките деца. Те боледуват най-много от рините, от възпаления на носа, които се прехвърлят именно по тази тръбичка към средното ухо и получава както така наречените отити. Точно да. Така, да. Сега ще видите в този материал откъде минава всъщност тази тръба. Като махнем част от костите на черепа и като влеземе навътре, ще видите ето в тази област след мъничко, къде минава Евстахиевата тръба. Сега ще видите пак това същото средно ухо. Тук. Началото на Евстахиевата тръба. И след малко с едно пунктир ще забележите мястото, откъдето тази Евстахиевата тръба върви и отива към носоглътката, към носа, където тя се отваря. Ако се върнем след малко пак и на средно ухо, да. Ето, това беше Евстахиевата тръба, където минава. Значи, грамаден проблем при тези заболявания на средното ухо, пък и на вътрешното ухо и въобще отоневрологичните, е трансформацията, преминаването на звука като такъв във вътрешно ухо от звук в нервен импулс. Така. Всъщност, ако няма, това са костичките в средното ухо, всъщност това е едно пространство, което е около 1 квадратен сантиметър. И като махнем тези костички, в дълбочина ще видите, ето виждате, това е началото на вътрешното ухо, с две отворчета, които преминават, в които има едни течности, с много сложна структура, с едни сетивни клетки. И всъщност от тук нататък започва мозъка. И ако нямаме тези костички, които след мъничко ще забележите как се разполагат в това прозорче, то ние няма да може да чуваме никакви звуци. Тук за проклетия минава и един нервус фациалис. Лицевия нерв, да. Лицевия нерв – грамаден проблем. Когато имаме заболяване на това средно ухо, възпалително, може в един прекрасен момент точно това
възпаление, да засегне лицевия нерв и оттам да се получи... А някой от клоновете му ли минава или е трункоса? Не, целият лицев нерв минава. И след това се разклонява И тогава той минава през една друга слюнчена жлеза. Много сложен път. Той излиза през едни други отвори. Анатомията е много сложна. И когато се получи възпаление на средно ухо, може да се получи деформация на лицето с много тежък фациалис периферен, който е проблем за цял живот. Можете ли да демонстрирате, да се покаже какво ще се види, ако се... Тук ще видим в момента само как този лицев нерв къде минаваше преди малко и пак се връщаме на... точно ето го, тук минава лицевия нерв и отгоре се разполагат тези костички в това отворче и когато тук е възпалението, на практика засягаме лицевия нерв. Добре, за да бъде по-ясно на зрителите, нека аз да демонстрирам какво може да се получи. Да. Колеги, ако обичате, дайте ме в едър план. Значи, ако се засегне този лицев нерв, ще се получи нещо подобно. Да. И за съжаление, в много понякога страховит вариант и с затруднение. И лечението трябва лечението е много спешно. И, да, за да не останат последствия. В момента, в който се получи подобен проблем, лечението трябва да започне в следващите няколко часа. Оттървем ли тези няколко часа, проблемът остава също за цял живот. Всъщност, доктор Кихайов, във вашия клиничен опит, срещали ли сте често такива случаи с възпаление на средното ухо, които са поразили лицевия нерв? Не са много чести, но при мен се е срещало по-често поради специфика на работа, понеже пристигат при нас по-осложнените случаи, но не са много чести и слава Богу. Но винаги трябва да стои като угроза, когато човек получи възпаление на средно ухо, че може да получи и този проблем. И тогава трябва веднага да се бърза да се отива на лекар, за да може да се предотврати това сериозно осложнение на едно обикновено просто възпаление на средното ухо. Добре, да продължим натам. По-нататък ние в момента ще... Ето, виждате костичките, една от костичките, които залягат, които на практика усилват. Така, те усилват звука, за да може той да премине във вътрешно ухо. Тоест, те служат за... Те служат като усилвател. Да. И на практика това е накратко, съвсем накратко съм направил. Ето ги трите костички. Да. Тук има едни мускули, които... това е много интересен мускул. Тук ще спра за момент, кажете, за да погледнете. Да. Това е така наречения мускулостапедиус. Ето го това. Той е микроскопичен. Най-малкият мускул в човешкото тяло. При неговото съкращение, когато пристигне много силен звук в средно ухо от отвън, примерно грамотевица, например самолетен двигател, риска от разрушаване, от физическо унищожаване на вътрешно ухо и дори от умиране, хич не е малък. Благодарение този мускул играе следната роля. Когато той се съкрати, когато той придърпа костичките, се намаля амплитудата на движение на тези костички и този силен звук се обира, благодарение на което навлиза много по-мек звук във вътрешно ухо, като буфер, и той предпазва всъщност нашия мозък от унищожение. Сега, като гледаме тая картина, искам един по-философски въпрос да ви задам, тъй като действително вашата специалност се занимава и разглежда много финни структури. Не сте ли си задавали въпроса, коя е тази сила и коя е тази енергия, която може да сътвори всичко това нещо? То не може да бъде плод на някаква случайност. Не, и то не е еднократно. Залитал съм от всички крайности. От края на теизъм, в крайно религиозно влечение, но като че ли в момента, колкото и да звучи абсурдно, спрямо сегашната ситуация, в която се намираме, аз пак се връщам към корените на материализма. До такава степен е объркана системата понякога, че лично за мен е много трудно да обясня с работата на не един непогрешим виш разум. Ако беше непогрешим, за мен лично нямаше да направи толкова сложно и объркано и с грешки човешко тяло. Разбира се, тук всеки има право на собствена философия, на собствен мироглед. Аз ви казвам, моето мнение не е задължително да е меродавно и правилно. Точно така, но човешкият вид също подлежи на развитие и може би в бъдеще хората ще бъдат по-съвършенни. И като анатомия, и като поведение. То това просто е задължително. Това е след... Добре, да се върнем, разбира се. Да се върнем на следващата, може би на... конкретната тема. Конкретната тема. В момента, ако така и така сме започнали с тези видеоматериали, отиваме към ларица, към гръкляна. Гръкляна,
всъщност отиваме към това, с което ние ежедневно боравиме, не осъзнавайки, че го имаме. Сега това е много говора. Интересно, наистина. Да. Ето, виждате в момента какво представлява един поглед на ларинкса. Това е ларинкса, органа, с който говорим, който ежедневно комуникираме. Това е началото на трахеята, която отива, с която дишаме. Всъщност, първоначалната основна функция на ларинкса не е да говорим. Основната функция на ларинкса е да ни защитава от умиране при задавяне. Но след това, в течение на милиони години, той започва да изпълнява и говорна функция. Сега ще видите, това са възловите хрущялчета и костички, които изграждат структурата на ларинкса. Това е всъщност, ето началото, Адамовата ябълка. Виждате ли къде се намира Адамовата ябълка? Обличен с лигаменти. Която в голяма степен оформи и тембъра на гласа. И тембъра на гласа. То се оформя, след малко ще видите от какво се оформя тембъра на гласа. От едни лигаментум вокали се наричат, от едни гласните връзки. Гласовите връзки, да. Това са други два хрущяла на ларинкса, които играят възлова роля при нюансирането на гласа. В момента, когато аз говоря, значи основен момент, за да мога да нюансирам възлова роля, по-тихо, да опъна, е вследствие на това движение на тези две хрущялчета едно към друго. Нека да прескочим малко, може би. Какви финни структури. И тук е много съвършена анатомията. А сега ще видите, ето тук сега ще се появи епиглотиса. Благодарение на това похлопаче на ларинкса, ние не умираме всеки 10 минути, когато преглъщаме. Ако него го нямаше, ще да влиза в трахеята. Така нареченото да от хората криво гърло. Ето, да. Ето ви. Кривото гърло ще да влиза. Нашите гласни връзки, благодарение на което ние говорим, пеем, правим всичко в този живот. Те са две на брой, така ли? Те са две на брой и съответно се разполагат отпред за този щитовиден хрущял, а отзад за едни други хрущялчета. Отварят, затварят и най-важният мускул, който управлява ларинкса. Това е един мускул, нарича се абдуктор, който раздалечава гласните връзки, за да може те да стоят непрекъснато в отворено положение, за да не умреме от задушаване. И всъщност тук може би е мястото да вметнем, че точно този... Ето сега ще видите като се придръпне, как се раздалечават тези гласни връзки, за да може човек да диша. Всъщност, ето, хоп, и ние дишаме. Да. Грамаден проблем при част от заболяванията на ларинкса, грамаден проблем при част от операциите, касаещи други заболявания. Така. Например, при наличие на туморни процеси в медиастинум, в средата на гръдния кош, при операции на щитовидна жлеза, ако по невнимание или понякога дори без невнимание, при случва се да се сгреши, да. Ако се прережат нервите двустранно, които управляват този абдуктор, този мускул, то тогава тези гласни връзки, вместо да се раздалечават поради силата на другите мускули, които приближават гласните връзки, тези две гласни връзки се приближават плътно една до друга, благодарение на което човек не може да диша. Не може да диша. И ако не се направи спешна операция, интубация, той всъщност загива. И голям проблем. И понякога се налага да се правят и такива интервенции. Добре, нека да спрем на тази картинка още малко. Да. А кой нерв, когато се засегне, понеже е често осложнение при операция на щитовидната жлеза, когато пък може да се загуби гласа? Да. Всъщност, когато се загубва гласа, най-честата причина е едностранното прерязване на този нерв. Да. Нерва е пак ето една от причините да не бъда напълно религиозен. Нервус рекуренс.
това е един нерв, който тръгва и вместо да отиде направо да иннервира, да управлява тези мускули, които са, за така, които се касае, той слиза в белия дроб. От белия дроб тръгва обратно, ни в клин, ни в ръкав, връща се обратно, минава през щитовидната жлеза и чак тогава започва да управлява тези мускули. И всъщност при такава операция, кога най-честия проблем е травмиране, дори не и прирязване, травмиране на този нервус рекуренс при операция на щитовидна жлеза или съответно прерязване на нерва и тогава в зависимост от възможността да се възстанови този нерв, човек временно изгубва гласа си и то поради една проста причина. Примерно тази гласна връзка се приближава, идва в средата, а тази заради това, че нервът е травмиран или прерязан, не може да влезе навътре, благодарение на което гласа го няма или е шептящ, или е със шум. Само за момент и още един въпрос имам на тая картина. Къде най-често се локализира рака на, на ларингса? Еми, зависи. По принцип се локализира точно на тези гласни връзки. На тези двете гласни връзки там най-често се локализира в различни сегменти. Тук може би е разумно да вметна, че колкото и да звучи морализаторско, един от грамадните проблеми за получаване на рак на гърлото и точно на гласните връзки е тютюнопушенето. Няма какво морализаторско. Ние всеки път го говорим това. Защото просто даже не разбират хората до каква степен именно тютюнопушенето зачестява и си нямате на представа какви са проблемите вследствие това заболяване. И може би да завършим с този видеоматериал и да видим наживо. Ето ви какво представлява. Сега ще видите всъщност. Ето ви ги наживо гласните връзки. Да. Дишаме. Ето това е наживо. Епиглоти са по хлопачето, което затваря, за да не се удавиме. Решаваме да говорим. Говориме. Или пееме. Попада ни чуждо тяло. Блокираме, за да може да го изкашляме. Много интересни работи. Още веднъж казвам за нашите зрители, за първи път се излъчва от тези кадри. Мисля, че е интересно. Много интересно. Защото всъщност човек чак когато го види наживо, чак тогава разбира наистина колко сложен е човешкият организъм. Точно така. Защо? Именно за това показахме на нашите зрители, защото те са много информирани вече, но е друго, когато се види един такъв демонстрационен материал и то наживо. Да. Сега, тази картина с затварянето на гласните връзки по време на говорене и пеене, което вие показахте, никога няма да го забравят повече. Аз се надявам да не забравят другата картина, която показваше как може да се получи, когато говорихме за рак на ларингса. Точно така. И това няма да го забравят. Тумор да се образува? Да се образува и колко е малко пространството, за да може да се затвори дихателният отвор, за да може да се задуши. И тогава човек, който поприпалва някоя друга цигара, особено по-интензивните пък пушачи, е резонно да се попитат: чакай бе, защо тези нежни структури аз да ги увреждам умишлено? Заради собственото си удоволствие, примерно за малко, така че ще изпитам. Обаче аз увреждам тези финни структури, което продължение на години, това се трупа, кумулира, докато стане невъзвратимото. Да. И тогава спират. А всъщност тогава е късно. Тогава спират. Да. 100%. Например, е доказано, че инфарктаджии, пушачи, които правят инфаркт на миокарда, 98% спират да пушат. След като направят инфаркта на миокарда. Да, ама малко глупа логика. Да спреш, никога не е късно. Никога не е късно, но е по-добре, когато е по-навреме. Еми по-добре, ако иска човек да поживее някоя друга година по-здрав още, по-продължително. И да не бъде във вреда на останалите. И да не бъде във вреда на останалите. В последния брой на списание Здравословно имаме една великолепна статия за пасивното тютюнопушене, между другото. Да, между другото, това е друг проблем, наистина. Да. Тъй като егоизма на пушачите е уникален. Пушейките не се съобразяват с това, че без да искат увреждат тези около себе си и което е най-лошото, аз поне съм виждал, увреждат собствените си деца. Дали някой от тях не си мислят, чай сега, няма само аз да мра,
нека и другите да не, те всички ще умрем. А? Всички ще умрем, но въпросът е все пак да го направим така, че да сме... да сега сме... тук колегите, които пушат, ще кажете ме, доктор, какви ги говори? Еми, ние се събрахме за едно, то се тръгна в друга посока разговора, но мисля, че определено си заслужава да се каже и това. Абсолютно си заслужава. И аз мисля, че това е формата, под която трябва да се говорят тези неща и действително имат много по-голям ефект, отколкото ако се говори, тютюнопушенето е много вредно, так, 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 так. Mm-hmm. Ето това е начина. Да, с леката е... закачка, с хумора и същевременно демонстриране на неща, които са абсолютно... Надявам се да беше добре представено. Добре, а дойде ли време за реклама, колеги? Добре, още малко имаме. Сега, хората... Едни от най-честите оплаквания, доктор Кехайов, вие много по-добре от мен го знаете, особено когато напредна малко възрастта, са виенето на свят, световърте, шум в ушите. След малко ще отворим ефирните телефони и много хора ще почнат да задават тези въпроси. Аз искам обаче, преди да пуснем рекламата за няколко минути, отдиференцирайте... Кога един шум в ушите се дължи на промяна в слуховия анализатор и кога причината е по-централна, примерно в мозъка, атеросклероза и така нататък? По принцип, шума в ушите е един от най-големите проблеми в аудиологията и той може да има няколко произхода. Най-простият произход, най-лесният произход е обективният шум, но най-рядко се среща. Това е момента, в който една артерия започва да пулсира следствие повишено налягане, която се намира близко до средно ухо. И наистина човек реално чува този шум. Това не е негова измислица, той си го чува. Да. И всъщност този шум няма оправяне, докато не се регулира или нормализира, или стабилизира кръвното налягане. По-честата причина обаче за шумовете може да се получи от още един много елементарен проблем от ушна кал. Mm-hmm. Когато тази ушна кал е малко по-твърда, в същото време леко подвижна, пак може да се получи шум. Това са дребните проблеми. Но има и една група заболявания, които дават шум, който понякога е много дразнещ. Това е са шумовите, които са получени вследствие засягане на същото това вътрешно ухо, което показвах при началният негов сегмент преди малко. Когато са засегнат сетивни слухови клетки и те във възбудно състояние започват да изпращат неконтролирано информация към мозъка, все едно, че са чули нещо, независимо, че абсолютно, да. не са чули нищо. Просто още една минута, само преди да пуснем рекламата. С възрастта, загубата на слух е една от най-честите... корелацията на загуба на слух с напредване на възрастта е много тясна. Да, то е нормален процес. Стотици, хиляди, може би, хиляди, да не кажа и по-голяма цифра в България, са с слухови апарати. Сега, скоро излязаха съобщения, че има големи злоупотреби от страна на там, социални грижи, да. Които снабдяват с това, че те са били китайски за няколко долара, а ги дават за 400 нали, търга, който се... Ние няма обаче да взимаме отношение по този въпрос. Мога да взема и в това отношение, ще няма да го взема това. Обаче, да. Но кажете, кога трябва един слухов апарат да се смени? С нов? Да. По принцип, вярно е това, което споменахте за относително по-голям внос на... То беше по-рано, сега малко се стабилизираха нещата, наличие на некачествена продукция в такава в България. Но трябва да се смени първо, когато слуховата загуба напредне още. Така. И съответно вече този слухов апарат, който досега е ползван, вече не върши работа. И второ, разумно е все пак на 4-5 години да се смени с по-нова генерация. Поради една простичка причина. В момента цифровите технологии се сменят с нови, по-качествени на всеки 6 месеца до една година. Тоест, защо човек да носи нещо... безкрайно морално устаряло, с всичките компромиси, да. Когато то е било произвеждано, когато е на лице на достъпна и разумна цена нова технология. Това е, ако мога да дам един такъв пример, защо да гледаме черно-бял телевизор, когато може да гледаме относително нов и то добър, хубав телевизор. Хубава аналогия направихте.
Реклама и веднага ефирните телефони. Реклама. Вие сте с предаването Здравословно. В студиото на Здравословно е един от най-известните български отоневролози, както и в рекламната пауза се казва, че в студиото на Здравословно присъстват винаги най-известните лекари. И още нещо искам да кажа, тъй като го познавам и чест и почитание, разбира се, и към вашия баща, който е най-известният отоневролог в България, професор Кехайов. Да. Така че го поздравявам от екрана, ако той гледа сега. Хиляди благодарности за баща ми, заради това. Дори заради това, че навърши 85 години преди Браво. Половин месец. И баща ми ги навърши вече. Добре. Уважаеми зрители, имате възможност да се консултирате, имаме около 15 минути с доктор Кехайов по всички въпроси, които касаят специалността отоневрология и уши, нос, гърло, разбира се. Да. Да. Слушаме първия зрител, вие сте. Намалявайте звука обаче. Ало? Да, слушаме ви. Добър вечер, доктор Дянов. Добър вечер. Извинявам се, че съм извън темата, но много пъти се мъча да се свържа с вас. Искам да попитам нещо, което ме тревожи. На 51 години съм. Тук напоследък от няколко дни много натрапчиви миризми усещам ту на хлорнавар, ту на някакъв силен парфюм, ту на нещо друго, което ме безпокоят. Знам, че това не е нормално. На да. Какво може да се дължи това? Добре, все пак е в специалността по темата. Кажете, доктор Кихайов. По принцип, това има един обонятелен нерв в носа, който се намира на върха носа, там където са очите, нарича се nervus olfactorius. И всъщност обонятелните проблеми, т.е. на миризмите, могат да се касаят вследствие няколко причини. Най-честата причина е запушване вследствие гнойни секреции, вследствие полипи. При вас явно не е това, тъй като тогава просто изчезват миризмите. Когато се получи такава деформация, промяна на мирисови усещания, това може да се дължи на проблем по нерва, който провежда информацията от това обонятелно поленце до мозъка, а пък тогава най-честата причина е следствие съдови проблеми. Тоест, разумно е да се провери съдовата система, която храни този сегмент на мозъка и да се проведе съответно как лечение. Как да се провери? С каква... Ами, има една апаратура, олфактометрия се нарича, да. Там са няколко вида. Разумното е да се отиде при специалист уши, нос и гърло, да. Най-често в университетска болница, примерно, откъдето сте, да. Тъй като там би трябвало да имат такъв апарат или поне да се насочат към допълнителни изследвания, за да се диагностицира проблема. Точно така. На и все ниво. Пак не е лошо една консултация с невролог. И с невролог. Да. Разбира се, тъй като това е междинен проблем. Сега ще ви помоля, тъй като телефона почервеня, много малко време имаме за много кратки въпроси. Ваше ви отговори. Помоля за кратки отговори. Добре. Следващия въпрос. Добър вечер. Здравейте. От Добрич се обаждам, Ганка Димитрова се да. Казвам. Имам следния въпрос. Преди 2 месеца ми откриха няколко заболявания. Първият е белодробен ефизем. Нодозна струма имам и на фарингса. Фарингит. Фарингит. Да. Но лечението, което ми се предлагаше тук, просто беше... Въпроса, госпожо, въпроса какъв е? Въпросът ми какъв е? Получавам едни задушаване, много постоянно през целия ден така имам задушаване и... Не знам на какво се дължи. Това казах. Не е много да, по темата, но с ще отговоря няколко съвсем дума. Накратко. Фарингита не е проблем голям, то е безобидно заболяване, въпреки че е доста дискомфортно. Според мен основен проблем е нодозната струма. Трябва да се отдиференцира и да се изчисти въпроса с хормоните, за да се види дали там не е основният проблем и да се обърнете към ендокринолог. Следващия зрител. Следващия зрител. Намалете звука. Алло. Да, слушам ви. Госпожо, колко пъти ще повтарям да се намалява звука? Следващия зрител. Вие сте. Слушаме ви. Ало? Да, говорете. Искам да попитам, преди месец и половина ми изчупиха носа. Да. И сега всяка сутрин при изхрачване от носа храчка имам нишки кръв.
Така, какво трябва да се направи? Първо трябва да се погледне дали при щупването на носа е щупена само коста или хрущяла. Това се прави с снимка. В зависимост от това, второто, което да се погледне дали няма при щупване на хрущяла, деформация на носната преграда, понякога може да се наложи операция за възстановяване. И последното, което е тези нишки кръв, те постепенно ще озвучат, ако не е засегнато в дълбочина, където, ако е щупена коста на носа, ако не е засегнато в дълбочина. Просто трябва да се направят тези снимки, да се види вътре изкривяването на носната преграда и евентуално да се проведе оперативно лечение, но не е задължително в над 50%. Следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Вижте, на 70 години съм, имам в момента, не в момента, а само вечерно време, когато легна да спя, едно като задавяне с едни слизести храчки, които не мога да изкарам постоянно, кашлям, суха кашлица и това много ме тормози. Почти цяла нощ ми спира съня. А при положение, че храчките се стичат от отгоре, тогава трябва да се направи, нали, тези, като кашляте, то се разбира, усеща се дали от отгоре слиза или от белия дроб, тогава трябва да се направи, най-честата причина е синузит, така наречен синуит, и трябва да се направи рентгенова снимка на околоносни кухини. Ако там няма нищо, една от вероятните чести причини е някакъв вид алергия. Трябва да се диагностицира и отдиференцира и съответно лекува тази алергия или синуит. Да не забравяме, разбира се, по-сериозни причини, като сънна апнея, която през нощта може да е причина за будене на пациента, да, хипертония, астма, затластяване и така нататък. Или пък кардиологични проблеми. С меките тъкани, епиглотиса, който увисва, се запушва и увисва. Да. Разбира, аз казвам най-честата, която първоначално може лесно да се елиминира. Следващия зрител. Вие сте? Да, намалете сега, изключете звука вече. Да. Слушаме ви. Да. Госпожо, изключвайте звука. Помолих ви, като чуете глас в слушалката, веднага с дистанционното, а ако сте с опера или рубин, отидете и го изключете от копчето. Вие сте. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Директно по въпроса, значи, оплаквам се от ринит. От ринит, да. Извинявам. Веднъж в месеца това ми действа много лошо върху ежедневието. Нарушава ви качеството на живота. Сълзя, кихам. Какво ли не, какво мога да направя? Значи, това би като един баланс в това дължи простуда. Или ще е нещо от алергия, или ще е някаква друга причина? Не е някаква друга причина. Най-честите причини са алергия или така наречения вазомоторен ринит. Няма да се втурвам в разликата, но лечението е почти еднотипно. Да. Начина, по който съобщавате оплакванията, най-вероятно се касае за една от тези две форми. Лечението е с едни шпрейове, които се разумно е да бъдат локални в носа, които довеждат до стабилизиране на състоянието до няколко месеца. Сега поради причини няма да съобщавам шпреевите. Разумно е да отидете при колега, който уши, носи, гърло, който да изпише такова противоалергично лечение, за да може да се стабилизира. И още нещо, все пак, господине, не е лошо да направите консултации с алерголог, за да се види кой е алергичният момент, ако трябва да се направи тестувания и така нататък. Дали ще е при алерголог или ушинозгруп, ще направи всичко това. Следващи, да, и при ушинозгруп специалист също. Вие сте. Слушаме ви. Да, вие сте, говорете. Доктор Дянов. Да, здравейте. Интересувам, че имам наварен с увеличение на ларинкса. Казва Димитър Иванов, съм от Севлиево. Ларинкс увеличение ми претваря гърлото, когато не мога да говоря. Има увеличение на ларинкса. На какво се дължи това? Увеличение на ларинкса? Кой ви го казва това нещо? Тук се увеличава и ми затваря дишането. Това е някакво лаическо понятие. Да, нямам, така не мога да отговоря коректно на този въпрос. По принцип, безкрайно рядко може да има увеличение на ларинкса, когато е следствие травматична увреда. В момента не смятам, че се касае за такъв проблем, тъй като слушам как говорите. Да. Разумно е да се направи индиректна ларингоскопия, за да се види дали има реален проблем вътре. Точно така. Следващия зрител.
Вие сте. Слушаме ви. Имате линия. Алло? Да. Добър вечер. Добър вечер. Намалете звука, госпожо. Намалете звука или го изключете телевизора. Умръзна ми да повтарям едно и също. От няколко месеца имам парене в дъното на устната кухина към гърлото и ходих при няколко лекаря. Отначало ме лекуваха за кандида, но след изследването се установи, че нямам такова. След това ми казаха, че е алергия и пих доста лекарства, но нищо не ми помага. Еми, това е две от причините. Когато се получава точно такова парене, това всъщност и трета се включва. Това е хроничния фарингит или пък остър, който е в момента се активирал. Наистина трябва да се прецизира дали се касае за гъбично заболяване или за някакво друго бактериално. Разумният вариант е, като се изчака след приключване на лечение, поне един месец, да се вземе да се направи още един път посявка, за да се види истинското състояние. Ако не е спазен този срок от минимум един месец свободно, ненатоварен на организъм с медикаменти, то тогава самото изследване, бактериалната посявка не е коректно. Тоест, моя съвет е изчакайте един месец без медикаменти и тогава направете повторна бактериална посявка, за да, да се види истинското състояние. И, госпожо, опитайте и с някои методи, които народната медицина също дава възможност с деривати на, с производни на пчелните продукти и така нататък. Бих оказали много благоприятен ефект. Гъргарки с лайка, сода за хляб също. Да, гъргари, да, сода за хляб, да, лайка, смрадлика, малко и така нататък. Двете щипки вършат идеална работа понякога. Добре. И укрепване на имунитета, разбира се. Защото то си е задължително. Бактер... Да. Следващия зрител. Вие сте. Алло. Слушаме ви. Моля ви да не свършите, доктор Диана. Да, готово. Свързан сте вече. Това са директни телефони. Не ви чувам? Директни телефони са. Гласа ви се чува вече в цяла България. Доктор Диянов, добър вечер. Добър вечер. Моля да ме извините, на 66 години съм, да, но от 16 годишна възраст имам виене на свят. Сега с увеличение на възрастта се затруднявам още повече. Така. Няколко пъти правих опити за лечение, още като ученик. Сега последно преди месец при професора в ИСУЛ ходих, бета серки, още едно там ми е казано, 6-месечно лечение трябва да се продължи. Има ли някаква апаратура, защото там съвсем без апаратура ме преглеждаха? Само за момент. До сега някой изказал ли е съмнение относно причината за този световъртеж? Не мога да я открия и заради това... Не вие да откривате. Лекарите, при които сте ходили да се изследвате, вие не може да откриете. Никой не ми е казвал. Добре. По принцип има апаратура, с която се провеждат такива изследвания, и то доста сложна и съвременна апаратура. Разумно е да се направи такова пълно отоневрологично изследване, но при такава дълготрайна, дългогодишна анамнеза, може да се дължи най-често? Най-честата причина е прекарано по-рано възпалително заболяване на едно от вътрешното ухо, и другата най-честа причина са съдови проблеми, следствие от определена възраст нататък, следствие ошипяване на шийния сегмент и намаляне на кръвотока на тази част от мозъка, която храни вестибуларната система, органа на равновесието. Лечението е със съдоразширяващи препарати. Твърде вероятно наистина на неговата възраст, когато е бил на 16 години, да е лекуван като дете с мощни антибиотици, които тогава си също, изписва, които гентамицин, особено стрептомицин които увреждат вътрешно ухо и тогава се получава трайно засягане на един точно от сегментите. А и някои имунизации също правят това нещо. Добре, нямаме повече време, доктор Кехайов. Телефона е червен. Съжалявам, уважаеми зрители, вие загубихте златен шанс да попитате доктор Кехайов именно по отношение на световъртежи, шум в уши. Повечето ви питаха за гърлото. Стотици хиляди са те, които имат в България световъртеж, шум в ушите и така нататък. Но нищо, пак ще дойдете. С удоволствие. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за интересния материал, който донесахте, и хубавите неща, които казахте. А вие, уважаеми зрители, приятна вечер, и утре ще бъдем отново заедно в обичайното време. Приятна вечер!